Здравейте, драги българи! Още се намираме тук на село и реших да направя една биосалата, т.е. салата от биомарули. Казвам био, защото те наистина са био. Баба и дядо са сели тук малко марулки, чесън, чулукчи и така нататък. Сега ще направим много хубава, идеално вкусна. Само да покажем, взимаме едно лукче. Хубаво, прясно, селско лукче. Слагаме го в тавичката и отрязваме една маруля. Сега, тъс година явно баба се объркала или са й дали семи такова на марули. Като цяло, по-добре е да ви кажа да се сеят салатки. Повече листна маса дават, ето виждате и тази. Обаче сега в нашата ситуация ще направим маруля. Тя се щупи лесно. Виждате, приятели, този бял сок. Това е елексира. Пълен е с витамини. Сега, това набрахме. Нека да скъсаме и едно чесънче. Чесъна е тук малко, ама там пък ще наберем и малко от магданоза. Забележите, приятели, какви красиви лалета има баба. Много хубав такъв сорт, който просто като го видиш и ти остават очите. И розови, и жълти, и кичести, и всякакви, всякакви. Така, сега. Айде да мина тук от тази страна. И едно чесънче. Не, първо една репичка. Не знам, баба каза репичките тъс година малко слаби. Студено било времето и не са завързали още хубави репички. Все пак аз се опитам да... Слаба работа, приятели. Дребнички са, трябва да мине още поне 10 дена. А нищо, не ще сложим една репичка за красота и един чесън. И чесъна и той голям стана. Влажно и не излиза. Ето. Ето това е прясно хубаво селско чесънче. Лук, чесън, репичка, маруля. Не разполагаме с други зеленчуци. Мисля, че това е достатъчно. Ето това е лющян, приятели. Или така наречения дивисил. Така нататък има и джоджен. Пресен джоджен. А това е един красив, много хубав бужур, който вече почва да разцъфва. Камбаната би. Камбаната би. Да. Камбаната би за празник, сигурно би, бабо, нали така? Те празник. Така, приятели, до тук е добре, ама следващата работа какво е? Трябва да измием и зеленчука. Виждаме, че има прашица, кълчица, така че не може да минем ни без измиване на хубавия зеленчук. Нашата малка репичка, горката, не става за нищо. Този нож обаче... то няма друг нож. Ще го измия този нож. Чакай, че малко кален. Така, сега измивам си тавичката, приятели. Винаги трябва да самият хубаво зеленчуците. Плодове зеленчуци, всичко трябва да минава през вода. Не че тако сега едно време тъй берем череши и ядем. Те са казали, свиркайте, каза като берем череш, свиркайте. Защо да свириме? Ами така как да ни едете. Сега, ето го чесънчето, приятели. Чакай да спра камбаната да се чуи. Така. Обелваме го. Така. Даже и този лист е малко взел да пожълтява. Ето и го късаме и тъй. И сега ще го измиваме. Хубавичко. И сме готови. Колко е крехък, ако знаете, приятели. Ох, лиле, мале. До вечера с тая хубава салатка. Баба е сготвила боб, яхния. Така хубаво ще си хапнат чесън с боб. После какво ще става, няма да казвам. То е тайна. Но, репичката е наистина малка. Няма, тая година много студено.
То, опа, канчета. Канче на дядо от младостта му. Прибойди се, Силвий, че го пази човека. Еми, това е. Даже някакво насекомо малко нахапало тук. Това означава, че всичко е био. Био. Така, айде лукчето сега да отрежим. А така. Така. Хубав, пресен, зелен лук. Не може салата без лук, приятели. Не може. Задължително е хубаво да сложим. Така. Ето и това направихме. И го измиваме и лукчето. Няма какво да го скубим лукчето. Това е добре. Даже пуща. А, това е мъжко лукче. Ето, приятели. Е, мъжко лукче. Баба, нали мъжко се казва? Да, май тъй. Как се казва, си забравя. Така. Това е добре. И салатката. Аз си салатки казвам. Маруля, маруля, маруля. Това е маруля, приятели. Тя е с такива дълги листа. И хубава е. Някои хора предпочитат марули, наистина. Но аз лично ми се струва, че салатата повече обем дава. Марулките са малко по-тъненки такива, какво се вижда. Даже малко листата ми заприличаха така на листа на лапът. И лапът има. Бабо, тук имаш един корен лапът, нали? Видях го аз. Той даже е станал бая голям. Ама е само един корен. Тъй. Айде, готово и марулката. Аз сега, по принцип, трябва да направя за всички салата. Ама много бавно ще стане, да не губя време. Ще покажем една салата, био салата, а пък после аз ще си довърша салатата да помогна. Тук все пак съм гост и гостите трябва да помагат. Не може да дойдеш да седнеш да се наредиш на масата, трябва да помогне всеки. А, така. Баба да е жива и здрава ми помага. Казва ми някои неща, които съм забравял. Или които не ги знам, защото тук в този район е по-различно. Аз съм от Добружа, от добружанските села. При нас е по-различно. Тук е по-различно. Така, ето и нашите продукти, нашите зеленчуци, които аз не измих салатката тук, марулката много добре. Чакай да огледам, да не ми хрупне. Ще ми я върнат. Не, тая е за мен. Тая няма да стане. Аз ще се я хапна. Така, сядаме на масочката отвънка на хубаво време и започваме да си правим хубавата салатка. Лесно, знаете, стават салатите. Въпросът е да имаш готови зеленчуци, които да нарежиш. Срязането винаги така, трябва да се внимава. Ей така. Птичките пеят, приятели, слънцето така топли, гали нежно моето лице. А птичата песен гали моите ушенци. Много обичам такива птички, приятели. Някак си така ме успокояват, едно хубаво ми става, приятно. Не знам, някой може да каже, дигат шум или нещо за мен, това не е шум. Птичата песен за мен е мехлем за ухото. Особено сега над вечер. Много хубаво започват да пеят слави и читали какви са. Е, все пак имаме малко репичка. Не може да се каже, че нямаме. Малко, ама достатъчно. Така. Ето така. Слагаме и репичката. Сега, когато се правят салати по принцип за повече хора, хубаво е в една по-голяма тава, нали, да се нарежи, да се направи. И когато дойдат гостите, в момента се овкусява, нали, и се сервира. Защото те салатки са много хубави, но много нежни. И ако я направите и да я сервирате след 2 часа, просто усеща се едно леко повяхване и губи от красота. Даже може би и витамините се губят малко или много.
Не знам, аз винаги предпочитам салатите да ги правя в последния момент, което малко изнервя, особено ако ти дойдат гостите по-рано и тафанат в момента, че не си готов. Обаче предпочитам да дам качество, отколкото, нали... Чакай, какво е? Нали, просто така смятам аз за редно. Зеленото луче и него го нарязваме. Мисля, че едно луче е добре. Ако сложим повече, малко почва да залютява. И ако се падне на някой младеж или детенце, така може да кажат, ама защо люти салатата? Така, сега и лукчето слагаме тук. И не ни остава нищо друго, освен да сложим и малко чесънче. По принцип, приятели, може да не сложим чесън, защото някои хора не го обичат. Но аз го обичам и така бих нарязал не много, но все пак да има. Въпрос на вкус, нали? Сега казахме, може и да не добавите вие, но лука е задължителен. Лукчето трябва да се сложи. Ау, Магданоз, забравих. Бабо, добре, че ме подсети. Веднага, приятели, отивам за Магданоза. Така, аз ще го скъсам за 10 секунди. Вие през това време са насладете на птичата песен, на хубавото гергьовденско слънце, което грее и топли моята душа. Ето го Магданоза. Пропуск голям. Може ли био салата без био Магданоз? Всичко тук, приятели, е био. Ето и това цветенце също е био. Тази хубава ракийка е био. Тази сол вече не знам и маслините дали са био. За тях нямам информация. Понеже всичко ми е на една ръка разстояние, приятели, много бързо става всичко. Затова скъсвам няколко магданозчета тук от хубав, леко избоял магданоз. Не знам защо така някак си е избоял на високо, даже и е перфектно чист. Ама ай да го мина и една водичка. Е, има и мухички сега. Пеперутки, мухички. Можем да го накъсаме, можем да го нарежем. Няма значение как. Нека го нарежем. Така. Ами, ето, за минута сме готови. Така. Ето. Обаче има още, ние не сме свършили. Малко покапах без да искам. Малко чинията ми дойде малка, но това е положението. Така. Тук чупя едно-две орехчета, които баба ми даде. Ух, че здрав орех! Гледай го ти! Не се предава! Страх го е! Знай къде ще отиде той. Много обичам зелена салата с орехови ядки. Правил съм, казвал съм, пак го казвам. Много хубаво става, приятели. Мисля, че ореха е най-подходя... Бабо, излезе празен. Махам го. Понякога виждате колко хубав здрав орех, вътре е празен. Така, ето не може без карто сега, не може. Сега по-го щупих много силно, едната ядка избяга. Това е защото има вибрация. По принцип, ореха трябва да се чупи на твърдо място, хубаво, ама тук малко има вибрация. Така, чакай, ще го сложа тук, защото е важно. Сега, до тук е много добре, обаче за къде сме без овкусена салата? Еми, то няма как да стане, ако ние не я овкусим. Вземаме това паднало лукче, слагаме го. Тук всичко е чисто, казахме. Баба ми е дала чиста покривка. И то има няколко капки от мушиците. Не. Нека първо да посолим. Малко слагаме. Вкусим салатата. Обаче аз забелязах, че тая солничка, която ми даде дядо, е с много големи дупки и пуща много сол. Затова ще направим ето този номер. За да не объркаме и да стане бела, си сипах в шепичката малко и си посолявам. Ето така.
Май трябваше първо да сложа олиото и оцета, защото сега солта да не ми падне. Ама ето, обърках се. Операторката нещо се задави, прекъсна ме и аз веднага се обърках. Така, сега, ето какво правим, приятели. Слагаме малко от много ценната и дефицитна течност, наречена олио, което и едно време при социализма трудно се намираше. Имаше, разбира се, но когато се пуснеше така, хората се презапасяваха. Не знам защо и тогава е им... щях да си сложа ракия в салатата. Не. Ракията се пие отделно от салатата. В смисъл, заедно, комплект, но в чаша. Сега, малко оцет, хубав ябълков оцет. Така, може и винен даже, няма значение. Не много, защото аз не съм фен твърде много на оцета. Така. И тук вече идва ред на объркването на салатата, което не е никак лесно, когато ви е малка чинията. Така че по-добре я направете в тавичка и я пресипете хубаво, внимателно в чиста чиника, за да се получи желаният ефект. Ето така. Малко капнах. И тук забелязвам, че ми трябва малко още олиоци. Може би много малко, може и да не слагате, но аз лично предпочитам салатката малко по-блажничка, така че ще си позволя да капна още няколко капчици от олиото. А може да я направим и с зехтин, но в момента тук не разполагаме с зехтин, така че и олиото ще ни свърши добра работа. Няма как да минем без олио. Не, просто салатата няма как да стане хубава, ако няма олио. Така. Еми, аз мисля, че това е, приятели. Завършваме, финиша го правим с ето тези ядчици, които така разполагаме абсолютно както се подредят по естествен начин и за финал една маслина. Всъщност, маслините могат да бъдат няколко. Това вече е виждане на самия човек. Но като цяло най-практично е да сложим една по средата така и с това да завършим нашата чудесна биосалата от прясна маруля, прясно лукче, чесънче, репичка и вкусен магданоз, който аз малко забра... орехите сложих, бабо, сложих, да, и орехи, значи голяма работа е някой да ви подсказва, приятели, щях да забравя, така. Всичко е направено. Обаче има едно голямо но. Остава какво, приятели? Едно малко аперитивче, наслада за душата, мехлем за организма. Така. Отваряме от дядовата ракия. Много хубаво шише. Така, глинено ли е, стъклено ли, имитация ли? А по-скоро е стъкло, имитация на глина. И си наливаме малко от вълшебната течност. Казвам вълшебна, защото тя е способна да направи много големи вълшебства с човека, който употребява тази хубава течност. Така че, нека да... това е много малко, то няма да има вълшебство. Нека да налейме още малко, за да... аз си ги оправя, няма страшно. Така, показа ли са красивото цвете тук? Показа са добре. И това е, приятели, пожелавам на всички хубава, приятна вечер. Хубави почивни дни, празник беше вчера, знаеме, така с една хубава биосалата, казахме от марулки, и една биоракийка от дядо. На здраве ви пожелавам! Колко градуса е, не мога да преценявам, има поне едно 47 градуса и ми се стори, че това е кайсиева ракия. И бодваме малко от мезето, защото няма как да се пие ракия, без да се хапне от хубавото мезе, от хубавата салатка. И... Пардон. Без да искам стара. Извинявам се. И с това, приятели, завършваме нашата хубава салата. Бъдете здрави. Не забравяйте да се абонирате за канала на Бати Сашо. Ударете една глътка за здраве и споделяйте видеята, приятели, тук от село, от вънка, от двора,
за вас. Направи хубава салата. Бати Саш. Чао!